Ajde, Davide, da te snijem. Ajde, da te snijem. Значи, когато минаваш така с двама човека и твата крака трябва да са ти вътре, за да пушиш картата. Я се забави, аз не. Не мушки картата. Айде, иначе. Клякане, изправяне, разместване на краката и ръцете. Давай да видим. Давай да видим. Напред. Браво. Браво. Ръцете напред! Значи ръцете напред, не настрани, напред. Давай, давай! Напред.